Привет хора и добре дошли в едно ново видео. Радвам се да ви видя отново. Леле, доста време мина, откакто го казах за последно, нали? Мина повече от година и половина, откакто засних последното си видео. Или по-скоро по-правилно е да кажа, откакто качих последното си видео в YouTube, тъй като през този изминал период съм записал доста неща, но нито едно от тях не е било обработено или качено. Какво обаче се случи? Защо не съм качвал абсолютно нищо? Тъй като много хора ми зададаха този въпрос или в подобна насока, реших да създам именно това видео. Ако искате да разберете повече, останете с мен до края. Преди да продължим нататък, за всички, които са за първи път тук и не ме познават, казвам се Петю и в момента съм специализант лекар по вътрешни болести в Германия. Също така от известно време съм и сертифициран персонален треньор. Нещата, които до голяма степен ме определят, са медицината, тренировките, здравословният начин на живот. Моята цел, така да кажем, е всъщност с тези видеа и всъщност с работата си като персонален треньор е да помогна на максимално повече хора да започнат да водят един по-активен, по-здравословен начин на живот. Съответно, заедно да се опитаме да превентираме или поне да забавим развитието на някои заболявания, свързани с метаболизма, с сърдечно-съдовата система. И също така, помежду другото, да се опитаме да създадем т.е. да изваем едно ново тяло, което съответно да им носи удоволствие, което да ги удовлетворява и по този начин да повиши тяхното самочувствие. На въпроса какво се случи, къде се изгубих, общо взето откъде да започна. За всички, които не знаят и които са нови в канала, първото, което искам да кажа, че съм изключително благодарен на всички, които са се абонирали за канала, въпреки че не съм бил активен в последната година и 6-7 месеца. А тези хора не са никак малко. Така, както казах, за всички, които не знаят, преди около 2 години за първи път дойдох в Германия, за да уча език, да покрия изпитите, които са ми необходими, за да мога да започна да специализирам именно тук. Тогава бях само за кратко, за няколко месеца. И вече към края на 2021 година, някъде около септември-октомври, когато е качено и последното видео, всъщност се преместих, така да кажем, за окончателно. Или по-правилно е да кажа, за малко по-дълъг период от само няколко месеца. Именно тогава започнаха всъщност проблемите, които допринесаха за развитието на канала именно в тази насока. Или т.е. да не качвам абсолютно нищо толкова дълго време. Първото, което е попадаш в една нова среда. Въпреки че не съм бил сам, защото тук се запознах преди около 2 години и половина за първи път с моите братовчеди, които ми оказаха изключително голяма подкрепа и продължават да го правят и до ден днешен. И мога да кажа с ръка на сърцето, че те се превърнаха в моето немско семейство, в моите немски майка и баща. Също така, не само на тях, но на всички техни приятели, наши приятели, които са семейни, живеят тук. Аз съм изключително благодарен за помощта. Въпреки това, никога някак не се чувстваш като у дома си и винаги е по-различно, тъй като все пак е различно от това, което си свикнал. Това е първият фактор. Вторият фактор е езикът. Въпреки че дълго време бях учил, това не беше достатъчно и имах изключително големи трудности с разбирането, което си е напълно нормално за всеки един човек, който се е преместил да живее и да работи в друга страна. Но в комбинация с третият фактор, който е именно това, че да се занимаваме, нали, с медицина и съм попаднал в болницата, в медицинската среда, неразбирането на езика, плюс това, че трябва да се върши толкова отговорна работа, съответно допринесе за един голям стрес и изпадане в едно такова странно положение на една дупка. Някак не знаеш къде се намираш, какво трябва да правиш, какво е правилно, кое е грешно и всъщност не знаеш как просто ще излезнеш от тази дупка. Именно в този период спрях да се занимавам с YouTube и почти с всичките си хобита, само и само за да мога да се съсредоточа в това, така да кажем, малко или много да подобря немския си език и също така да подобря и работата си като лекар. Защо казвам да подобря работа си като лекар?
истината е много проста. Тя е именно, че нашата практическа подготовка, така да кажа, поне това е моето лично мнение, нали, в България, може би не е напълно достатъчна, така че да започнем да се справяме самостоятелно като специализант лекар. И въпреки, че всички колеги тук в Германия, както особено всички шефове и главни лекари са били изключително толерантни към това, все пак именно това незнание и невъзможност да свършиш много неща, особено в началото, създава изключително голям дискомфорт. Това, заедно с всички предишни фактори, допринесе именно до това, че аз не мога да се справя с работата си в времето, което е работното време, трябва да се остава до по-късно. Психическата умора, която се натрупва през това време, е изключително голяма. И съответно, след като се превери човек от работа, няма абсолютно никакво желание да застане пред камерата и да заснеме каквото и да било. Единственото нещо, което ме задържа, защото много пъти ми се искало да кажа: мамка, захвърлям всичко и се прибирам вкъщи. Единственото нещо, което всъщност ме задържа и ме помогна да се справя до голяма степен, е именно моята рутина. Моята рутина на здравословен начин на живот, на това да посещавам фитнес залата. И въпреки, че понякога е само за кратко, тя ме караше да се чувствам сякаш съм в мои собствени води. Общо взето, това до голяма степен обхваща въпросите къде се изгубих и какво се случи. Какво ще се случва от тук нататък с този канал? Истината е, че искам да се завърна малко по малко, да започна отново да се занимавам с моите хобита, а също така и с работа с клиенти. Ще се опитам малко по малко да започна да обработвам видеята, които съм заснел, съответно да заснема някои нови видеа, да преработя някои от старите видеа, тъй като имам нови виждания по някои въпроси. На базата всъщност на опита, който съм придобил през изминалата година и половина. Също така ми се иска да създам субтитри, за да може да достигне тази информация до повече хора, не само в България, но и тук в Германия, тъй като видях, че има също голям интерес. Искам и се, както казах, да започна да работя и с клиенти отново и това ще се случи. С колко клиента наистина ще мога да започна и с колко ще мога, така да кажа, да се справя, тъй като имам и друга основна работа, която е наистина време отнемаща и доста изтощаваща. Най-вероятно с 2-3 клиента, но това ще го обявя малко по-нататък, когато реша, че отново започвам тази работа с клиенти. За да мога съответно да поема възможно повече, но и в същото време да бъда толкова, че да мога да им обръщам вниманието, което им е необходимо. И накрая, но не на последно място, малко ми се иска да променя тематиката на канала, да не бъде толкова лекционна, да има малко повече тренировки, да ви покажа как тренирам аз. И също така бих искал да кача малко видеа на друга тема, свързани, да кажем, с това как се съчетава, нали, медицинската професия с специализацията тук в Германия, с тренировките, здравословният начин на живот. И разбира се, да разкажа малко за преместването си тук, защото доста колеги ми зададоха въпроси, как всъщност се случват нещата и е доста отново време отнемащо да обяснявам на всеки един. Така че мисля, че ще бъде по-лесно просто да запиша някое друго видео по тази тематика. Приятели, това беше всичко от днешното видео. Надявам се, че ви е било интересно. Също така, че съм отговорил на всички въпроси. Ако имате някакви други въпроси, на които бихте искали да ви отговоря, или съответно теми, които бихте искали да развия, пишете долу в коментарите, налично в Instagram. И така, общо взето ще се видим в следващите видеа. Благодаря за вниманието и до нови срещи!